Днес ще ви запознаем с част от 56-те героя в нашето предаване. Екипа на кръвния център във Варна. Колко човека наброява екипа на кръвния център? В кръвния център във Варна работят 56 човека, служители, медицински и немедицински служители, лица, които ежедневно се борят да осигурят кръв. Виждате, минахте по целия път. Те осигуряват живот. Неотдавна имаше проблем, в който ставаше въпрос за, ако не се лъжа, не само за заплащането им, също така и за техниката, с която работят. Какви са проблемите на кръвния център, извън това, че кръводарителите като цяло не са много? Да, може би правилен е въпросът, защото най-належащите ни проблеми е не само свързани с ниското заплащане, което малко или много беше коригирано миналата година и тази година, както обеща министър Атанасова, но техниката, оборудването, снабдяването с материали са въпроси, които също имат нужда от решаване и то периодично с много голяма острота. Има ли наплив от желаещи да работят в кръвния център? Лишават от желание, защото младите колеги, първо, че мислят за много големите специалности, за много голямата медицина, не че трансфузионната хематология не е част от медицината или не е медицина в действие, но почти нулев интерес от младите колеги. Скоро, преди 2 месеца започна млада колежка при нас, работи 1.5 месеца и напусна. Най-вече заплащането, нещото и перспективата за развитието. В смисъл, че заплащането няма да се коригира, независимо след колко години, в сравнение с другите специалности. Да проследим пътя на кръвта. Аз имам желание да съм кръводарител. Трябва ли да покривам някакви критерии? Да, разбира се. Значи, основната ни мисъл е да не обрешаме един организъм, за да помогнем на друг, да запазим организма на донора и да предпазим приемателя от нежелани реакции или, не дай си Боже, преливане на някои болести. Затова си имаме определени изисквания, по които ние си работим. Мога да спомена само най-общо казано, но при всяко едно кръводаряване се проследява здравословното състояние на кандидат кръводарителя. Снема му се една анамнеза, лекарски преглед и тогава вече лекарят, отговорен за кръводаряването, преценява дали той е годен или не годен, или може временно да се отложи до изясняване на причините, след това да дарява кръв. Един от критериите, които като ви гледам вас, могат веднага да започнат с килограмите. Значи кръв могат да даряват лица, навършили 18 години, с тегло над 50 кг и с определени стойности на хемоглобина и хематокрита. Естествено, това са две величини, които са свързани. Не трябва да са боледували от някои хронични заболявания, които могат да увредят тяхното здраве и да се проследят в годините. Не трябва в момента да боледуват от някакво остро вирусно заболяване. Не е желателно да приемат лекарства или поне да се изясни причината за тези лекарства. Примерно хипертонията не подлежи на даряване, пазиме кръводарителя не толкова с пациентите, защото там вече може да стигне до хипертонии, до ритъмни нарушения, нали, евентуално ако приемат лекарства, нали, за хипертонията. Тъй, че все пак преди даряване винаги си има един лекарски преглед, в който се изясняват всичките тези неща. Дори нещо да не ми е ясно на кандидат кръводарителите, могат да дойдат всеки ден тук и да споделят и да получат точната информация за определеното нещо. Приемаме, че сме годни за кръводарители и какво следва? Първо проверяваме кандидат кръводарители в нашия регистр. Дали е давал кръв при нас, какви са изследванията му от последното даряване. И след това му даваме, той попълва една декларация за неговото здравословно състояние, защото все пак това са хора, с някои от които се срещаме за първи път. И трябва да бъдем информирани за минали заболявания, за настоящи събития станали с него. Затова на всеки кръводарител се дава да попълни декларация за здравословно състояние с
също попълва и декларация за информирано съгласие на кръводарителя. Защото с това той декларира неговото си желание. Именно, че той сам доброволно, безвъзмездно идва да даде кръв. Нали? Това се включва в тази декларация. Защото основната ни мисъл е доброволното безвъзмездно кръводаряване да се наложи в нашия град. Защото само това е най-доброто лечение за пациентите и най-сигурната и безопасна кръв, която ние можем да осигурим на пациентите в болниците. През попълването на всички тези неща минава през един кратък преглед. Определя се в лабораторията на отделение кръводаряване. Там се взима много малко кръв. От пръчето прави се ориентировъчна кръвна група, хемоглобина се измерва и след това минава на лекарски преглед. Минава след това на лекарски преглед, за да може, нали, да се поставим изследванията с това, което хващаме като кръвно налягане, общ статус, нали, на болния, анамнезата, която снимаме, и вече лекари преценяват годен или негоден за кръводаряване. Временно може ли да го отложи или може да си позволи веднага да влезе да дари кръв, или той попада в една група на трайно отпадване, които вследствие на хронични заболявания, вследствие на някои травми, нали, които не позволяват да се вземе кръв, отпадат от кръводаряване, но пък при тях ги молим да ни станат наши агитатори и да разпространяват идеята за безвъзмездното и доброволно кръводаряване. Упълномощени като агитатори, ние продължаваме напред. Преди да продължим по пътя на кръводарителя, ще ви запознаем с две млади дами. Доколкото разбирам, вие сте едни от редовните посетители на кръвния център във Варна. Това защо се налага в случая на Христина? Защото дъщеря ме с таласемия майор, което изисква регулярни кръвопреливания. Тя на колко години е? На 5,5. Това от колко години се налага? Намерихме таласемията на 2,5. А ти защо редовно посещаваш тук центъра? По същата причина. Таласемията е регистрирана на 8-месечна възраст, но първоначално не се налага кръвопреливания след 2-годишна възраст и вече имаме 20 такива. И все по-често и по-често не се налага. Тъй като голяма част от хората, както и аз самата, не знаем какво е таласемия, какво всъщност е това и кое налага тия чести кръвопреливания? Таласемията е реално еритроцитите живеят по-кратко, отколкото при нормалните хора. Те се произвеждат дефектни. И организма не може да компенсира производството на еритроцити от този бърз разпад. И затова се налага кръвопреливане, за да може организма да се снабдява с кислород и да се развива нормално. Таласемията, тя е наследствена и е генетично заболяване. Всъщност детето взема по един ген от майката и от бащата. При нас се е получило така, че е взело два болни, от мен болен и от баща си болен, докато ние, цялото семейство, както и роднините им вече след изследване, е доказано, че имат по един болен ген, което е носителство на таласемия и което всъщност живота не пречи. Изразява се евентуално с по-нисък хемоглобин, но поради невежество или незнание, дори хематолозите, нали, не обръщат такова внимание на леко нисък или примерно в долна граница хемоглобин и го отдават на, че е желязо дефицитна и, нали, примерно ти изписват да пиеш желязо и с това решават проблема, което не е така. И всъщност, когато вече се срещнат носители, както сме ние всички с по един болен ген, и, нали, за зла участ детето вземе двата болните, то вече е болно. Нали? Болестта се изразява в това. Каква е индикацията, каква е симптоматиката и въобще при вас как започнаха проблемите, на които вие решихте да обърнете малко по-сериозно внимание? Ами, нисък хемоглобин. Като казвам, нисък под 100. Рутинни изследвания за детската ясла. При нас съпруга ми е носител на таласемичен ген. Това знаеше още преди да се роди детето. Но поради малкото информация, която имахме, се оказа, че може да си носител на таласемичен ген, без да имаш клинична изява на анемия. Тоест, това, че имаш нормален хемоглобин, не означава, че не носиш таласемичния ген. И оттам нататък тръгнахме по изследвания,
Направихме се първо тест, който се казва електрофореза на хемоглобин, за да се види разпределението на типовите хемоглобини. И оттам нататък за гаранция вече се прави генетично изследване, за да се потвърди диагнозата. Христина и Анита застанаха с лицата си и с проблема си пред нас, за да ни запознаят с необходимостта от безвъзмездно кръводаряване. То е жизнено важно както за техните деца, така и за хиляди други страдащи от таласемия. Единственото лечение, ако може да се нарече такова, е трансплантация, но тя първо е много рискова, второ не е задължително да бъде, нали, с добър край. Първо и второ, може дори след трансплантация, която да е успешна, след това пак, нали, болния ген да наделее и всъщност пак да има болест. Или там не мога да го обясня точно медицински. Може да се обърне в друго заболяване, да. Нали, това, което сме проучвали като... Защото специално ние двете доста сме проучвали за костно-мозъчните трансплантации, тъй като бяхме решили да се трансплантираме децата. Като всеки родител, нали, като му кажат диагнозата, решава първо, че ще си излекува детето, нали? Това е нормална реакция. Обаче като вече ти кажат всички плюсови и минуси, виждаш, че излекуването може да е с фатален край и въобще не си заслужава риск. По-добре. Всъщност децата с таласемия, въобще и хората с таласемия могат да водят един нормален начин на живот, стига заболяването да бъде поддържано както трябва. Тоест да има редовни кръвопреливания, при нас малко по друг начин седят нещата. Поне моето дете в началото го преливах сравнително рядко, защото си държеше хемоглобина. Но в момента може би с растежа, поне аз така си го обяснявам, организма расте, има нужда от повече кислород и съответно за нея е по-добре да я преливам по-често, за да може да се развива нормално. Нали, оттам нататък има други проблеми с натрупването на желязото, което пък идва с кръвопреливанията. А желязото може би най-трудно се изхвърля от организма и това трябва да бъде подпомогнато с медикаменти. Защото в противен случай може да има много негативни последствия. Даже, нали, водеща до смърт, натрупване на желязо в черния дроб, в сърце, още в целия организъм. Продължаваме да вървим по пътя, който трябва да измине всеки кръводарител. Оказва се, че дори времето, което отнема спасяването на човешки живот, е кратко. Всичко става лесно, бързо и безболезнено, като съдим и по усмивките на спасителите. Колко време трае този процес? Около 5-6 до 10 минути най-много. Зависи. Като количество, колко кръв е необходима и има ли разлика при различните хора? Има разлика, да. Зависи от теглото на кръводарителя, от кръвното налягане, от хемоглобина. Лекарът се преценява какво количество се взема. В случая знаем ли какво количество ще вземем или? Да. Какво е то? В момента се взема минимално количество 410 мл. Момчето дава за първи път и това е минималното количество, което може да се вземе. Колко време след това е необходимо той да полежи и може ли след това да си тръгне сам? Еми, не трябва веднага да тръгва, 5-6 минути се полежават. Количеството кръв, което се вземе, е 450 мл. Плюс минус 10%. Значи от 410 до 490. Средното количество, което вземе, е 450, но лекарят, ръководител екипа, преценява в зависимост от теглото, от кръвното налягане, от общия вид на кръводарителя, какво количество да избере. В момента момчето е около 60 кг. Дава за първи път. Искам, нали, да остане. Проблема не е да даде един път, проблема е той да се върне втори път в залата, трети път в залата, за да го направим един постоянен кръводарител. Взимам минималното при него в момента 410 и се надявам, че всичко ще мине, нали, нормално и ще 3-4 месеца ще видим пак в залата. Като стане от гушетката, как, на къде потегля? Сам, на собствен ход? Значи след кръводаряване желателно малко да полежат около 5 минутки, за да можем да се пороси добре мозъка. Иначе рязкото ставане намаля оросяването към мозъка и е нормална защитна реакция да им претъмнее пред очите и дори да тупнат. Затова ги оставяме и малко да полежат, да се уроси мозъка, след това седнали малко и след това спокойно могат да си поемат по задачите и ежедневието да си продължи. За колко време се възстановява взетата кръв?
Взетата кръв, значи като количество, се възстановява за 24 до 48 часа, в зависимост от режима на кръводарителите. Нали, колко течности приема през деня, ще увеличи ли течностите. А като качество, кръвта се възстановява за около 50 дена при мъжете, при жените 50 и няколко. Затова ние имаме един срок от 2 месеца между двете дарявания, за да сме сигурни в пълното възстановяване на кръвта. А от друга страна, за да не издевателстваме върху хората, ние изпълняваме 3 месеца, смятаме, че е един нормален период между двете кръводарявания, за да сме сигурни, че няма да увредим организма на кръводарителя. В същото време кръводарителя, макар че кръводарява безвъзмездно, получава и своите бонуси. Те какви са? Значи това, което получава кръводарителят, е отпуска за 2 дена, която зависи вече от работодателя. По новия кодекс на труда трябва да фигурира тази отпуска в колективния трудов договор. Може да фигурира като платена, неплатена. И вече зависи от работодателя как ще реши, ако не е залегнал в колективния трудов договор, работодателя решава как ще му даде тези 2 дни. Освен това, което от нас се дава, бележката за отпуска, плюс комплект шоколади на стойност 8 лева, които включват мога да е. Ето тази турбичка. На този етап е това, като през година-две, зависи колко е договора, ние си подаваме, нали, обявата, че предстои да мине конкурс за освежителни закуски, явяват се фирми и избираме една от тези фирми. В момента това предлагаме на кръводарители. Това даваме на кръводарители, не го предлагаме, а го даваме. Какво ви провокира да дарите кръв? Просто помагам, виждам колко много, нали, катастрофи, просто помагам. На всеки може да се случи да има нужда от кръв и ако ми трябва на мен, аз за това го правя, не от нещо друго. Просто искам да помогна на хората. За кой път кръводарявате? 6. Какво бихте казали на всички останали хора, които се страхуват? То не е страшно. Нека да няма нищо страшно, просто ще помогне, че се чувстват по-добре, като дадат кръв. Това е, може да спасе човешки живот. Колко често се налага кръвопреливането на твоето дете? Ми е вече на месец. Месец и половина. При нас е друг проблем, на него му е пораснал далак, всъщност. С по-големи размери от нормалното и това се изразява болестта. И за да не расте далака, защото това ще доведе до премахването му, трябва да го кръвопреливам по-често. Но децата с таласемия се кръвопреливат на 20 дена. Нали? Понякога не им е достатъчен по един сак с кръв, нали? Което означава един дарител, а трябва по 2 сака, нали? Особено по-големите, дори и по 3 сака. Ами повече даже, зависимост от възрастта. Да, зависимост от възрастта и килограмите. И съответно проявата на таласемията при всеки един е общо взето индивидуално. Как намирате донори, кръводарители? Ами трудно. Защото не всеки може да ти е кръводарител, нали? Много е стеснен кръга, който на хората, които могат да ти даряват, нали? Не трябва да са с високо, нито пък с ниско кръвно, нали? Трябва да са с нормално тегло, не трябва да пият никакви медикаменти, нали? И оттам се стеснява доста кръга, плюс това, тъй като е много често, нали? Когато се кръвопреливахме на няколко месеца, беше малко по-лесно, нали? Познати, приятели, търсиш, казваш. Но сега, когато вече е много по-често, не можеш да изнудваш хората да ти дават всеки път кръв. Нали? Защото ние си търсим, нали? Другия вариант е да не си търсиш дарител, нали? Ако има, разчитаме на кръвния център. Ако има в кръвния център. Но така поне караш малко повече хора да дават кръв, като им обясняваш, че няма никакъв резък тях. Да, трудно. Хора не са запознати с това, че кръводаряването реално няма риск за кръводарителя. Дори напротив е полезно. Да, мен ми се е случило даже да ме питат, може ли да се заразя, нали, с нещо, което е абсурдно. Доста често се усмихваме на новини за успешно трансплантирани хора в България. С какво е обвързано обаче това? Тази дейност, която те първа се разраства и много ще се разраства, наистина е много дълбоко свързана с кръводаряването, с всичко, което ние осигуряваме за тези трансплантации. И това е един от най-належащите въпроси, които трябва да се поставят, да се имат на предвид и да се изработи една програма, и то скорошна,
за да се синхронизира действията. Защото в един момент ще се окаже, че има възможност за трансплантация, а няма възможност, нямаме какво ние да осигурим като кръвни продукти. Именно в осигуряването на кръвните продукти, какво бихте казали пък на кръводарителите и на тези, които се замислят дали да бъдат такива? Използвам възможността да призова хората да даряват, защото кръвта е единственият орган човешки, който може, нали, ние говорихме за трансплантацията, така или иначе това е един вид. Кръвта е течност, но тя е вид орган, която спасява човешки живот. Винаги, независимо, че примерно не знаят за кого даряват, дарявайки, те помагат и безвъзмездно правят жест, който няма равностойност. При мен е проблема пък, че дъщеря ми е отрицателна група, което пък съвсем стеснява кръга на кръводарителите, защото е много по-рядко срещана кръв. И честно казано имам мои приятели, на които съм много благодарна за това, че ме дават. Но както тя каза, с зачистяването просто няма да са ми достатъчни, защото един кръводарител може да дава на 3 месеца най-малко. Трябва да е разстоянията между кръвопреливанията, между кръводаряванията 3 месеца минимум. Ние гледахме да ги викаме на 6, за да може кръвта, нали, да е по-качествена, най-образно казано. Но според лекарите в кръвния център може и на 3 месеца. И аз някои от моите хора си ги викам. Включително и от други градове идват приятели да ми даряват кръв, защото в България не може да се принесе един сак кръв от София до Варна, например, което за размерите на нашата страна е, меко казано, абсурдно. Но това е положението. Да разчитаме на кръвния център и на дарители, които всъщност ние си търсим кръводарители, защото имаме притеснението от заразяване с хепатит, с ПИН. Има хора, които, нали, са здрави, идват и дават кръв, но има и такива, които и за пари го правят. И не мога да разчитам на 100% на това, че човека, от който ще прелеят кръв, не е болен. Тези, които аз познавам, пак няма гаранция. Знаете, от хепатит можеш и от заболекарта да се заразиш, но до някъде ги познавам. Нали, семейни са, нямат безразборни полови контакти, което е нещо. Тъй като сега последно, което имам като информация, има 6 дни, в които поне така казаха, че се е стеснил диапазона. Аз знаех за 6 месеца, че не може да се хване хепатита. Т.е. има прозоречен период, както и за спина. И в този период, ако този човек даде кръв, ще бъде изследвана, но няма да бъде засечена болестта. Апелираме всички хора, които са здрави и смятат, че могат да помогнат не само на децата, има и възрастни хора с таласемия, да даряват кръв. Даже се опитваме да направим така една мрежа от кръводарители. Още не сме измислили точно как ще стане координацията. Или когато има за преливане деца, да се обаждат на определени хора, които имат желание да дарят кръв и по този начин да се набавя кръвта за децата. Оказва се, че децата, които имат нужда от ежемесечно кръвопреливане, се сблъскват и с доста други трудности. Лекарството, което могат децата да приемат, нали, чрез здравна каса, за мен е поне вече доста остаряло и доста травмиращо за децата. Значи това е, нарича се и всяка вечер с инфузионна помпа, с подкожно, се инжектира, нали, цяла вечер това лекарство тече и това трябва да го правиш всеки ден. Всяка вечер, т.е. По-модерният медикамент, те са още два всъщност, които се приемат през устата, но най-новото се нарича, който в България, поне на този етап, по здравна каса се получава след като детето навърши 6 годишна възраст. Нали, това са изисквания, може би, на производителите, въпреки че в Канада и в Америка след 3 годишна възраст този медикамент се прилага, нали,
официално е силно казано, защото и ние си го прилагаме. Това си го, на решение си го взимаме ние, съответно ние си закупуваме лекарствата, което лекарство е доста скъпо. Към 700 лева, ако си го закупиш не от България. Малцина са тези, които могат да си го позволят. Малцина са и тези, които намират кръводарители. Именно за това и целият екип на кръвния център във Варна са героите в днешното издание на Начин на живот. Ние тук сме нямали никакви проблеми, напротив, нали, срещаме разбиране пълно и когато, нали, не можем да си намерим дарители, а имайте предвид, че те децата са много, които въобще не си търсят, нали, дарители и на ден се преливат поне 4-5 деца в клиниката. Ние сме някакъв единичен случай, който се търсим кръводарители за наша сигурност. Повечето от децата разчитат изцяло на кръвния център. Тоест от отделението в МБАЛ Света Марина си заявяват примерно днеска 3 сака кръв в определените групи, тоест еритроцитен концентрат, което е нужно за преливането на децата с таласемия и на възрастните също. И даже в момента се прави таласемичен център във Варна, което би било една доста добра стъпка напред. И ще действаме да бъде направен този център, защото са нужни доста средства. И ще имаме нуждение по подкрепа и средства. Да, защото, нали, има нужда от обзавеждане, от оборудване, за да може тези хора с таласемия, нали, да отиват, да се кръвопреливат и по този начин да се улесни целият процес. Целият процес по проследяването на пътя на дарената кръв все още не сме го реализирали. Продължаваме нататък. Има идентификационен номер. Този идентификационен номер се слага на картата на кръводарителя, на сака взета от донора и на пробите за трансмисия, за изследвания, за имунопатологична диагностика на взетата кръв, които отиват за трансмисивни инфекции, изследвания и за кръвна група. След получаване на резултатите от двете лаборатории, те се нанасят върху картата на кръводарителя. Горе е кръвната група, резултати от изследването за трансмисивни и вече по-производствено, където се преработи кръвта, пристига тук и започва етикетирането на продуктите, подготовката им за експедиране към болничните заведения. Въз основа, нали, на изследванията, колегите от производствено преценяват какво ще бъде направлението на биопродуктите, произведени от една единица взета кръв. Направлението се определя от отдел експедиция, а целта е да се спаси живот. За мен трансфузионната хематология е неочакваната, но голямата ми любов в моята професия. Всички колеги, които работим тук, по случайно или не сме попаднали, но това не е станало наистина любовта на професията ни. Работим с голямо желание и трансфузионната хематология е една невероятно интересна специалност и най-вече когато примерно в успешните екипи, когато събираме или в успешност, когато осигуряваме кръв и спасим живота на детенце или пък на родилка. Не искам да кажа, че другите пациенти не са важни, но това е, тръгвайки си много удовлетворен. Дари кръв, дари живот. Това само можем да ви кажем, скъпи приятели, на финала на днешното предаване. Дано сме провокирали повече спасители да пристъпят към кръвния център във Варна, където са се концентрирали толкова много истински герои на реалния живот. Живот, който зависи и от нашата съпричастност.